68 милиона долара ще предоставят Съединените щати на Световната програма по прехрана, става ясно от съобщение на американския външен министр Антони Блинкен. Той оточнява, че парите трябва да бъдат използвани за изкупуването на украинска пшеница. По думите на Блинкен, Съединените щати се стремят да подкрепят продоволствената сигурност в света, като помощта им е насочена към най-уязвимите слоеве от населението. Вашингтон призувава всички страни да последват този пример. Заради трудностите при транспорта, украинските търговци предлагат произведеното в страната им зърно на цени, които са по-низки от пазарните. Проблеми има и заради нежеланието на корабособственици да влизат в украинските черноморски пристанища, както и заради неохотата на застрахователните компании да предлагат застрахов покритие на товарите. Така украинската пшеница в момента се продава за 290 долара на тона. Царевицата струва 260 долара вместо за 350, респективно 335 долара, каквито са цените на борсата в Париж. Повечето доставки се осъществяват за страни от Европейския съюз и за Турция, като вносителите от югоисточната ни съседка настояват за 25% отстъпка от пазарните цени. По-засилено търсене от по-далечните държави за сега не се наблюдава и цените остават по под натиска на ограничения износ и вътрешната конюнктура.